стартираха вече по друг начин. Да. Прескачай, въжето! Давай, Калояне! Не? Как го носи? Ей, Силно изпълнителните. прескачай го! Скак! Оп! Три! Давай, Криси! Давай! Криси, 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 Криси! Браво, Криси! Айде, браво, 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 браво! Две! Още само веднъж, браво! Мама! Така. Чакай сега, те бяха хвали. Давай, стичай! Една естафета най-изпълнителната. Единствените бягаха и отзад. Първо място за отбор Тулово 5000. Второ за съставителите, ръкопляскани и на почетното трето място за малките цели. Искате ли още игри? Се уморят, температурата е висока. Други желаящи? Да ги приучваме на такова Добре.